1 милион и 600 хиляди лева са предвидени за ремонт на уличната мрежа в Шумен тази година. Допълнително 200 хиляди са отделени за така наречените кърпежи на уличните платна. Вече завърши ремонтът на улица Индустриална и локалното платно на булевард Симеон Велики в квартал Тракия. Изцяло нова улица се изгражда в квартал Боян Българанов. Съответно с ел захранване, канализации и така нататък. Всичко, което трябва да има една нормална улица. Виждате колко улички има направени, но те са правени по време на строителството на блоковите. И всичките, голяма част от тях са така наречени незаконно изградени. Нашата цел е да можем да изградиме улици, които са заложени и са в регулация. Както именно тази. Да бъде изградена също електроосветление, тротуари, канализация да бъде прекарана по съответните улици. Такива какви са изискванията за изграждането на една улица в регулация. Предстои, освен тази, която като се завърши, сега в момента тече процедура, тъй като голяма част от улиците нямат и имена. И тече процедура за една, която е малко по-нататък, която също ще свързва това платно, което идеята ни е, тук има регулация да бъде изградена също в продължение на тази част, а също и там другата, за да можем да облекчиме гражданите на квартал Боян Българанов, за да се предвиждат колко се може по-бързо, за да отидат в града. Нови комуникации, тротуари и асфалт се изграждат и на част от улица Кирил и Методий, в отсечката, която пропаднала след подмяната на канализационната мрежа преди години. Ще бъде направена до математическата гимназия, там ще бъде прекъсната, тъй като този участък до кръстовището долу е изпълнен преди това. И след това ще продължи надолу. Да се извърши ремонт на 86 улици, които са повредени от слягания на земни маси след ИСПА, планира още общинската администрация. За целта са необходими 15 милиона лева, които могат да бъдат осигурени като заем. Това, което подготвихме до всички председатели на групи в Общинския съвет с списъка във връзка с желанието ни да изтеглим кредит, за да можем този кредит да се използва изцяло за инфраструктура в града. Задължили сме 88 улици, които са също в град Шумен. Освен това, идеята ни да бъдат отпуснати или да кандидатстваме и за кредит около 3 милиона за селата. За селата в Шуменска община. Тук сме заложили около 24 крайблокови пространства. Междублокови пространства, които също да бъдат преасфалтиране. Виждате, че някои крайблокови пространства, както са изградени блоковите преди повече от 50 години, по тях нищо не е правено. Започва и частичното запълване на дупките. Процесът закъснял заради задържалите се ниски температури, заради които асфалтовите бази не започнали работа.